Обичате ли кучето си? Тогава ще го заобичате още повече, след като изгледате това видео до края, за да разберете топ 10 най-интересни факта за вашето куче, които сигурно не знаете. Насладете си на видеото и ударете по един лайк. Може да намалите кръвното си налягане, докато галете кучето си. Така че хора, галете кучетата си, прави щастливи не само тях, а и вас. Причината, поради която повечето кучета се свиват на топка докато спят, е заради стария инстинкт, който има цел да предпази важните органи. Ако оставите на своето куче парче от дреха, която мирише точно като вас, миризмата ще го успокои и ще им помогне да преборят тревожността си от раздялата с вас. Ако мъж има куче със себе си, то тогава е 3 пъти по-вероятно да вземе номера на момиче, така че хора, обичайте кучетата си, те го заслужават и са ви верен партньор в живота. Норвежкият Лундерхунд е единственото куче, което има 6 пръста на лапата си. Ако живеете в Америка и се чудите защо навсякъде има лабрадори, тогава вече знаете защо и сега ще ви кажа. Това е най-разпространената порода кучета там. В Калифорнийския университет учените открили, че всяко куче може да стане ревниво, когато види, че техният стопанин обръща повече внимание на заобикалящата го среда, отколкото на тях. Ако сте си мислили, че кучетата виждат само в бяло и черно, в момента ще ви разбираме щите, като кажа, че те виждат в още 2 цвята, които са жълто и синьо. Породата кучета Bloodhound са способни да душат миризма от преди 300 часа, което е равно на 12 дни и половина. И победителя в нашата класация е факта, че съществуват кучета, които сигнализират за човешкото състояние на диабетик, когато надушат специален аромат, който се освобождава, когато нивото на човешки инсулин спадне.